Гибелин Вокс. От хората за сцената. За хората през сцената. Със специалното участие на хората от сцената. Гибелин Вокс. Здравейте и добре дошли на първия епизод на Гибелинския подкаст. Аз съм Илиана, до мен е първият ни гост, който скоро ще има изложба в Берлин, за това малко по-късно. Виктория Грозева, здравей, Вики! Здрасти! Привет всички, много се радвам, че имам възможността да съм ви първия гост. Да, знаеш историята. Да. Нека го стартираме подобаващо тогава. Нека. Значи първо по същество. Да. Тук си всъщност заради твоята фотоизложба, която ще бъде на 7 март. Провеждаме я заедно Гибелин и ти. И имаме допълнително гост-певица. В бар Булбул в Берлин. Вълнуваш ли се? Гледам да не се вълнувам. Тоест, обичам да си изразявам емоциите силно, но по никакъв начин да не ги преигравам, защото за мен е много важно артистите, понеже сме по-чувствителни хора, obviously, е много важно да, когато се случва някакво събитие, да не го преиграват твърде много, защото се получават едни такива... Получава се просто обратния ефект. Никой не обича нещо да му бъде натрапчиво. Колко успявам, не знам. Смяташ ли, че ако се вълнуваш, ще си по-натрапчива? Не, истинското вълнение, истинската емоция, споделената емоция е нещо различно. Да се вълнуваш и да буташ нещата твърде упорито, това не е добрия вариант. Вълнувам се, но даже мисля, че твърде малко съм се напрегнала, защото нещата се случват леко хаотично и спонтанно, но в крайна сметка това е един експеримент и на мен ми харесва да е така. Експеримент. Това е хубава дума. Разкажи за твоите снимки. Аз съм ги виждала, не са като тези, които си правих с телефоните. Да. Точно, може би точната дума е експеримент. Защото в момента се опитвам с това събитие да експериментирам и чисто сама за себе си, да видя на къде се биха развили нещата за мен. До сега съм се занимавала с фотография от малка, като смея да кажа, че съм изпробвала доста стилове. Най-малко съм била привърженик на пейзажната фотография, но поради факта, че живея в Родопите, също имам и такива снимки, понеже са доста красиви. Но природата просто колкото и да я снимаш, никога не е като на живо. Снимала съм модна фотография до някъде, портретна фотография, също така супер много експериментална. Аз много хора, които сме работили заедно по някакви проекти или сме били в един фотоклуб и така нататък, знаят за мен, че аз снимам винаги твърде тъмно и обичам размазано, което е доста странно, нали, за хората, които първоначално нямат такъв поглед и реагират като как тази снимка ще е толкова тъмна и размазана. Не е много ортодоксално. Да, точно, да, това не е окей, нали, няма да бъде ясно. И аз съм спокойна, нали, идеята ще бъде репрезентирана. Идеята е точно да покажеш нещо, което е сурово по някакъв начин. Защото не е интересно по някакъв начин обектът да е толкова фиксиран. Тоест, ние може да го фиксираме и с нашите очи. Обаче самото движение да го заснемеш като по-дълъг вариант, т.е. да го размажеш, да хванеш повече секунди в един лист, всъщност според мен е доста вдъхновяващо. А снимките, които правя в момента, те са инспирирани по-скоро от периода в живота, в който съм, може би. И също така винаги съм искала да направя някакво изкуство, което очертава и показва на хората как ние сме в една матрица, една система. И
И точно това се опитвам да направя. Всяка снимка си има надпис или послание, така да го наречем, което цели просто да провокира. Силно се надявам това наистина да провокира и да въздейства. Ще разберем. Въпрос на време. Да, разбира се. Но наистина нещата са малко абстрактни и точно за това реших и да направя датата преди всъщност да имам самите физически копия на снимките. Ти нямаш още копия на снимките? Повечето не. Добре. Не, имам половината, така да кажем. Дами и господа, дали ще има изложба на себе? Да, тук има един въпрос, така. Нека все е малко паника. Да, просто искам наистина нещата да си дойдат по реда си. И мисля, че това е най-правилният вариант да се развият събитията. Както казах, експеримент и искам наистина да експеримента, не да казвам, че е експеримент и всъщност всичко да съм подготвила и да го няма напрежението и експириенс от самия експеримент и вълнението. Провежда се тази изложба под надслова "Всички места са временни места". Да. Какво означава това? По принцип много бягам от въпроси нещо какво означава, но за мен лично това, което се крие зад този цитат, то всъщност аз още като бях тинейджър го бях забелязала някъде и винаги съм искала много някакси да го разбера, но просто ми е направило впечатление и винаги е бил в главата ми. И мисля, че е много правилно за ежедневието и времето, в което живеем, защото наистина всичко буквално е временно и се опитвам да живея и да гледам на живота с този майндсет, че наистина всичко е временно, ние сме временни, ще сме и сме били временни, атмосферата, в която живеем, също е временна, нещата, които притежаваме са временни, хората, с които общуваме са временни, всичко просто е временно, изкуството е временно, както си говорихме като дойдох. Моите фотографии също са временни. Просто живеем така в един свят, в който всичко се променя. Всичко се променя, да. Всичко То е просто движение. константно си се променя и това е окей. Има ли една работа, една от твоите снимки, която ти е по-любима? Не мисля. Винаги съм си имала фаворити общо взето, но интересното е, че моите фаворити никога не са били всеобщите фаворити по обратната връзка, която съм получавала от приятели и хора, които не познавам, нали, примерно. Да, едната от снимките, примерно, тя беше направена, снимахме за една втора употреба в Берлин, която е винтидж и цели точно такива антики, нали, да препродава все едно. Не в реалния смисъл антики, не продават роката на... Не са толкова стари. Абсолютно. Но с така един мой доста добър приятел направихме тази фотосесия заедно и снимката от там, като посланието е точно един вид, че всъщност е готино да реюзваш неща и че това е окей и отново, пак всички неща са временни неща. Фешъна, който има в момента и цялата тази бърза мода също е временна и тя също ще бъде временна и е много по-екологично да реюзваме неща и да се радваме, когато това се случва. Естествено, трябва да има стил, нали, като човек на изкуството съм длъжна да го подчертая, не насърчавам всички да носят всичко, естествено, но трябва да има чари в старите предмети и да се оценява този чар и да бъдат просто старата песен на нов глас, но в хубавия смисъл. Ясно. Да, това е хубаво послание. Малко на друга нотка, ти си студентка по индустриален дизайн. Да. В Берлин. За това ли дойде в Берлин? Да. Това решение също беше много експериментално, но пък много добре се получи. Това също е творческа дейност. Да, нали? продуктов дизайн. Това е
процес за производство и дизайн на продукти от всякакъв тип. Тоест, продуктовия дизайн обхваща много полета. Могат да бъдат коли, телефони, всякакъв вид техника, чаши. Абсолютно. Това е дизайн, който обединява доста типове дизайн. И е комбинация от наистина страшно много неща. Плюс, естествено, има част с леко инженерска мисъл и чисто деменциите на нещата, как да бъдат в реалността. Беше много експериментално решение. В последния момент трябваше да се явя на изпит на място тук в Берлин, като аз бях в гимназията тогава и просто подготвих проектите за един месец и мапето ми. И така, и дойдох от нищото. Буквално беше много странно преживяване за мен. Явно си имала скрит талант, който е излязъл наяве. Надявам се да е било така. Щом са те взели, значи така трябва да е. Но по един и същи начин ли създаваш един проект на лампа, примерно, и една снимка? Нещата се препокриват. Определено визуалното, което имам заради фотографията, много ми помага. Дори в репрезентативните материали, примерно за продуктите, които правя, защото всеки проект има документация, плакат, някакъв тип реклама все едно, който трябва да бъде, къде трябва да бъде обяснен продукта. Определено това много ми помага, но не мисля, че процесът е много еднакъв. Може би принципа на идването на идеи се случва по един и същи начин, но самия процес доста се различава. Точно за това държа фотографията като хоби. Правила съм и някои така чисто по-професионални ангажименти с фотография, но гледам по-скоро да я държа за момента като хоби, защото просто човек трябва да има и хоби. Това е много важно, защото нещата в момента, в който се получат професионални, малко или много, е възможно в един момент да загубят чара си. Защото просто има момент, в който ако си поел ангажимент, не можеш винаги да си позволиш експеримента. Тоест точно този елемент. И това различава нещата за мен в момента. Да. Кое те вдъхновява? Какво те вдъхновява по принцип и в фотографията, и в индустриалния дизайн? Какво ме вдъхновява? Гледам всичко да ме вдъхновява, честно казано. Гледам просто да наблюдавам атмосферата, в която съм, момента, в който съм, и да разсъждавам над него. И разсъждавайки всъщност намирам къде аз бих допринесла с нещо. Като при фотографията е малко по-различно, защото трябва да те вдъхнови дадена мисъл и да помислиш как да я визуализираш. Докато при продуктовия дизайн по-скоро трябва да те вдъхнови проблем. Тоест трябва да намериш проблем и ти да измислиш най-доброто физическо копие, което решава този проблем. Да. Малко по-различно е, но тук се различават и нещата, между другото много пасва точно това, че в крайна сметка едно изкуство и едно вдъхновение е точно едно ментално решение на проблема, а не физическо, т.е. преди да е материализирано. Защото ти интерпретираш нещо, показваш го като проблем, показваш го... Не е нужно точно да се концентрираме на проблем, но показваш го като мисъл, показваш до някъде решението му или показваш как не трябва да бъде и оттам нататък вече всеки артист цели да въздейства възможно най-много на хората, за да може те сами да материализират тяхното решение на тази мисъл, този проблем, това нещо, което вълнува обществото в крайна сметка. Кое е твоето общество? Коя е твоята публика? Питам те, защото в един предварителен наш разговор ми беше споделила, че смяташ, че би докоснала по-скоро млади хора, малко underground сцената в Берлин, но че всъщност тайничко ти се ще и една друга публика. Да. Мисля, че също изкуството е момент, който може да свързва и поколения до някъде. Сега има леко разминаване, защото в крайна сметка човек
малко или много харесва това, което е виждал, на което е свикнал, поредица от навици, начин на живот, много комплексни неща. И поради причината, че генерациите са много различни, имаме много различен тип животи, се получава така, че една част от така да кажа, по-старите поколения харесват съвсем различни неща и до някъде не разбират новите артисти. Да. Но, което разбира се е окей, всеки си има дадена реалност, но някак си мисля за в бъдеще как бих докоснала също и по-възрастни хора, които тази част от тях, които по някакъв начин не са толкова отворени към тази връзка между поколенията. Искам и се да измисля за в бъдеще някакъв начин, в който да направя този мост. И малко да ги въведа в нашия майндсет и нашите идеи. Естествено, пак трябва да е нещо експериментално. Да. Ами, в момента имаш трибуната да поканиш и поколението, което може би не се чувства автоматично поканено от анонса на събитието. Абсолютно. Всяка възрастова група може да заповяда. Много бих се радвала да има различни. Естествено, мисля, че повече ще се разбере от хората, които живеят близко до моята реалност. Просто заради възрастта, не заради нещо друго. Но ако мога да отправя един призив по-скоро към по-старото поколение, имайте поглед и за нас. Отворете си очите и за нас. Не ни подценявайте. Но трябва да направя обращение към себе си, защото аз като стана на тяхното място, също трябва да имам този поглед, което е много трудно да напуснеш комфортната си зона, е страшно трудно по някой път. Ти всъщност си много активна, много хора те познават като част от българо-германското студентско общество. Защо си хъш? Защо? Целта ми беше да провокирам случването на повече културни събития в Берлин. Точно това естество и поради тази причина също влезнах в хъшове, за да акцентирам на тази част, защото по една или друга причина не беше толкова развита и затова и станах, така да кажа, културен координатор. Така се води. Доста гръмко звучи. Справяш ли се? Смея да кажа, че ми е много интересно и има доста проекти, които успяхме да осъществим и съм много, много щастлива как се развиват нещата. Много някакси, аз по някакъв път в процеса на цялото нещо не виждам всъщност точно какво се е случило, но е така като направим някоя презентация, като сглобяваме неща, примерно, и се замислим и си казвам, супер, всъщност нещата се получават. Имахме изложба за Велик ден, прожекции на филми организираме в момента, 2 предстоят. Страшно много неща, но много ми се иска наистина пак да насърчавам хората в културната гледна точка, защото това е толкова нужно. Наистина е така. Много е нужно. Много е нужно, за да сме добри, балансирани и готини хора. Не е нужно всеки да се занимава с изкуство, естествено, и това въобще даже не си го и помислям, но е хубаво. Всъщност това е хубавото на събитията, че дори онези, които не се занимават с изкуство, пак могат да се възползват. Абсолютно, някакси да ги предразположим и те за момент да са в този филд и и да се почувстват добре, да се почувстват и част от общността. И да ги накараме да се замислят също. Добре. Всъщност ти няма да си сама на тази фотоизложба. Надявам се. Да, първо ще има публика, но това не може да го прогнозираме. Силно се надявам. Със сигурност ще присъства и певицата Мила Робърт, която за първи път ще пее в Берлин. Това добре ли? Да, разбира се. Аз съм много изненадана. Нещата се получиха много инстинктивно, съдбовно, даже мога да го нарека, не знам. Лесно и отведнъж, просто в хубавия смисъл на думата, лесно. Просто инстинктивно. Да, то наистина се случи отведнъж. Бяхме решили, че ще се проведе твоята изложба и някой, даже не знам чия е идеята, някой каза ми защо да не поканим Мила Робърт.
и тя се отзова веднага. Аз по-късно разбрах откъде е дошла идеята, между другото. Откъде е дошла? Едва ли е тайна? По принцип дойде от Гибелин, защото интересно беше, че чисто гледайки резултатите от това какво хората може би биха искали и под формата на въпроси в Инстаграм, примерно в социалните мрежи, кой артист смятате, че ще дойде в Германия и така нататък. Всъщност едно от интересните имена е била точно тя. И не знам защо по един или друг начин нещата в очите на Гибелин са били асоциативни, за което много се радвам, защото по принцип аз също бих ги асоциирала. Някакси си пасват според мен много добре. И мисля, че е добра комбинация със сигурност. Със сигурност. Да, всъщност лека по лека стигаме към края. Вече доста време си говорим. Надяваме се, че все още има слушатели, които ни слушат. Но един последен въпрос. Датата е 7 март, което е един ден преди 8 март. Случайно ли се спряхте на тази дата? Случайно ли излиза, че две пауър дами, пауър мацки, всъщност правят ивент на 7 март? Ами да, случайно се случи всъщност. Когато аз засегнах темата за тази изложба, предупредих и казах, аз съм бързак, нетърпелив човек съм и обичам нещата да се случват интензивно. Цялото нещо около фиксиране на датата беше коя е първата възможна, свободна, адекватна дата. И всъщност се оказа 7 март. И се получи много, много готино. Аз първоначално дори не осъзнавах, така че в навечерието на 8 март, на един доста готин празник. Но така се получи. Спонтанно беше, не беше обмислено, но пък добре. Да. Отговорът ти е малко разочароващ, че не е планирано, но ние ще останем до 8 март в бара, ако не ни изгонят. И ще го посрещнем. Надявам се да посрещнем празника, пък ако не, ще го посрещнем на автор. Искаш ли да кажеш нещо така като финални мисли? Абсолютно призива ми е към всички. Заповядайте да се забавляваме и бъдете отворени към това, което ще се случва. Бъдете отворени към бъдещето. Всички места са временни места. Още един път на 7 март в бар Булбул в Кройцберг, Берлин. Благодаря ти, Вики, за това историческо интервю. Ако ви интересува и останалата част от програмата на Гибелин, погледнете уебсайта ни www.gibelin.de или ни последвайте на Facebook страницата ни или на Instagram страницата ни. Ако искате, можете и да се абонирате за този YouTube канал. Чао и до нови срещи!